Здравейте! В момента опаковам една от нашите промоционални кутии за нашия първи рожден ден, така че реших да ви покажа какво има вътре в нея, тъй като мисля, че от клиповете не си личи много какви са продуктите вътре. Като цяло съм се постарала вътре да събера продукти, които могат да влезнат в ежедневната ви бюти рутина, тъй като има както продукти, които са грижа за кожата и също така грим продукти. В кутията ще намерите 4 продукта, които са full size и също така един продукт, който е мини. Право ще започна с първия продукт и това са падовете, напоени с есенция. На случайен принцип може в кутията да ви се паднат розовите или кафявите падове. Двата цвята са подходящи за подготовка на кожата за грим, тъй като са доста хидратиращи, като розовият е по-подходящ за ексфолация, докато кафевият се използва за избистряне на тена. Вътре има 70 броя пинцета, с която може да си взимате падове. Следващия продукт е балсама за премахване на грим. Това е мой личен фаворит. Буквално премахва абсолютно всякакъв грим, дори сега за Хелоуин. Водоустойчива спирала, също така очна линия, направо няма грешка наистина. Розовият си беше бестселър в сайт, докато черният буквално дойде тази седмица. Двата продукта вършат една и съща работа, като розовият е с екстракт от ягода, докато черният е с черен ориз. Естествено няма да е кутия за козметика, ако няма корейска слънцезащита. Много е лек, не остава бели следи. Си сложих супер много и въобще не си личи. И четвъртият full size продукт са лип тинтовете на House of Her. Буквално това са ми любимите тинтове. За зимата са също така супер хидратиращи. Идват в 4 цвята. В момента аз съм с цвят 03 или Down Pink. В момента на ръката ми може да видите 4 цвята. Първият от тях е номер 1, 2, 3 и 4. И определено не на последно място, защото това е най-продавания продукт в сайт. Това са мини ружовете на House of Her. Естествено, когато си взимате кутията, може да изберете цвета, който искате. Ружовете са супер подходящи за ежедневието, тъй като съдържат 50% есенция и 50% пигмент. Аз в момента съм с номер 1. Сега ще го сложа на ръката си. Той е буквално страхотен цвят, който е между бежево и розово. Също така, тъй като е празнична кутия, добавихме и ключодържател, който може да се слага на чанта или на ключове. И също така, вътре във всяка кутия ще намерите и персонализирана картичка, специален лимитиран стикер и също така отново лимитирани стикери, които всъщност могат да се залепят, както аз съм направила, на ключодържателя. Кутиите са лимитирани, имахме 20 кутии, в момента мисля, че са останали около 7-8, така че побързайте преди да са свършили. Сайта е About Me и там може да намерите кутии.